Аре, ламе долу, бе. Ко се дъхаш тука? Аре, ламе. Goodbye, motherfucker! Ела да те разведай с хума, ме. Хубави неща имаш. Какво правиш, бе? Сега не мърсен. Сега не мърсен. Ай, нали съм агава, ела ще почерпам. Майде, какво ще ме черпи то? Дигери, Мъглища! Айде. Няма да ми вземеш. Айде, тигери, оп, тигери. Мъглища! Сега ще те затворя вътре за вечни времена. Няма да избягаш. Ще те държа под око! Туф. Много пиви пизон. No! А то ще спре ли, бе? Surprise, motherfucker. Що ще се бие, бе? 2 в 1. Майко, аз мога да те бия, ле? Тука. Той е бил доста циган. Наци стрелчаго! Хубаво ли му стана на този като го убих? По най-гадния гнусен начин аз убих моят близък човек. Близък, нали знаеш какво означава близък? Някакъв 2, 3. Аре, бе, намери ме, айде. Чакам те. Ида, баткетки, ида. Иди, Чай бе. се сла да се притрепа като чува водата. Не дейте. Аз съм вената. Идвам тук. Сега ще ти докажа, че си буклук. Аз съм вената и пея много яко, защото жокерчето яде кисело мляко. Ага. Къде си? Защо ли не те виждам? Ето те! Масата! Много пиви пизон. Малфака, бичус. Тан. Добре? Муа.